Господин Миндев, премина есения полусезон в Югоизточната трета лига. Вие като старши треньор на футболен клуб Загорец, каква е вашата лична оценка? Както за представянето, така и за очакванията. Всъщност, те препокриха ли се? В общи линии очакванията ми се препокриха. Даже смятам, че в някои насоки се, малко надхвърлиха очакванията ми в резултатите. Но от друга страна имаше и неща, от които не бях доволен и малко ме изненадаха неприятно. Говоря най-вече за представянето на някои от системите на футболисти и особено от тия във фаза атака, които са по-атакуващите футболисти, нападатели, атакуващи полузащитници и така нататък. Тия хора основно не съм особено доволен, защото те имат повече възможности, по-добри качества. Но по една или друга причина някои от тях не ги показваха, или ако ги показаха, ги показаха много малко от мачовете, които играха. От друга страна пък, младите момчета, които, и не толкова младите, новите момчета, които внедрихме в отбора, ми бяха над очакванията в по-голяма степен и съм доста доволен от тяхното представяне и сега като стигнаха така летата, очаквам пък и още по-добри неща от тях на пролет, при положение, че малко или много вече са вътре в отбора, нали, основна част. Внедрени, част от колектива и нали, поизраснали, така че надявам се да подобрят още тяхното представяне. И в тази насока пък не мога да не отбележа, че нашата защита е най-добрата в тези Югоизточна лига. И това е заслуга не само на защитниците и вратаря, това е заслуга на целия отбор, на цялостното представяне на всички в фаза защита. И така, може би имаше 2-3 мача, в които бяхме по-слаби от нашите съперници, но пък в доста от мачовете бяхме по-добри отбора, записахме доста равенства и то повече 0 на 0, което не говори като цяло добре за отбора в лош план, поради причините, които споменах, но и поради доста мал шанс в много от мачовете и съдийски лоши осъждания след наша бреда. Един от мачовете беше срещу Родопа там в Смолен. Имаме претенции за някои други мачове, но да не изпадна чак толкова много подробно, ще излезе, че нали, тук някакъв смешен плач от моя страна, при положение, че сме отбор, който няма кой знае какви претенции за места, нали, кой знае колко предни. Но от друга страна пък се хвърлят усилия и от мнение от свободиците, и от президента, и от всички хора, които се грижат за обезпечаването на отбора, и от общинския съвет, и така, от нали, всички, които са в сянка малко. Харчат се едни пари и така ние сме длъжни във всеки един матч да се опитаме да защитаваме всички тези усилия, които хвърляме всички ние. Конкретно след матча с Родопа имахте така доста възражения за наказанията, които ви бяха наложени тогава? Ами, ние имахме възражения за това, че нямаше никакви наказания. Имаше признание, че са сбъркали и трима да съди няколко случая и то прапантно и то се е в наш ущърб, но никакви наказания, защото човешкият фактор е бил на лице и ние бъркаме според господата отговорен на футболния съюз, треньорите и футболисти също бъркаме и това е нещо нормално в футболната среща. Само, че ние не бъркаме в ущърб на и то нарочно, а тук някакви неща не мога да приема, че когато бъркаш, бъркаш само в едната посока и това не е умишлено. Това малко ми идва повече. И то винаги да бъркаме в полза на домакински отбор. Аз не искам такова нещо. Нито искам дома да говоря да фиксират някакви чудеса да правят или нещо такова. Искам мача да се решава от футболистите на терена, а не от някакви фактори, ние да се съобразяваме какво свирим и какво не свирим, кой, какъв, що, кой е ръководството, какви пари са да, какви не са да, ама да ги галим, нали, някои съди, защото млади, защото неопитни, същевременно и достатъчно опитни да са, пак правят простоти и до кога ще е това нещо. Безнаказаност цари в българския футбол от много време на сам. Или ако има някакви наказания, то се измият нечи очи, е така, колкото от някакъв минимален срам, там една-две срещи и всичко се замита пак и продължаваме по същия начин. Добре, ние бъркаме треньорите и като бъркаме много си отиваме, нормално. А председите това нещо, аз не го виждам. Добре, в този контекст, как си обяснявате тогава именно това ниво на българското съдийство? Конкретно за трета лига говоря. Тя трета лига отражение и на първа, и на втора, и всички са в един кюб, или в един казан, образно казан. Защо? Защото има много зависимости в футболния съюз. Това трябва да се изкорени и го повтаряме, но има хората, от които зависи
те нямат нужната воля и нужния интерес тяло да го направят. Защо? Защото има някакви икономически интереси и някакви зависимости и така нататък. Определени президенти звънат на съди, това се знае и съм го говорил и е публична тайна. Това се знае от всички. Звънат, натискат, правят, струват съдите и съдите и дори да не искат да им помогнат, гледат поне да ни попречат. Под лупа, нали, всичко да е в техен плюс или поне да е справедливо, но да не са ощетени определени хора. А другите могат да ги ощетяваме, нали? Те и да плачат, и да сколат, и да се оплакват, никой не ги зачита за нищо. Това е било винаги отговорите. Ясно, в момента обаче си много дързък в тази реч. Не очакваш ли сече след тези твои думи? Какъв тек може да има? То това се знае тези неща. Това не го казвам само аз. Казани са много пъти тези неща, но какво това? Аз не говоря по принцип за някой конкретен матч, аз говоря по принцип винаги. Има отбори, където всеки тренер тук в групата и ръководител, ние сме се събирали много пъти и сме говорили, даже имаше и най-инициатива да се събираме хора от и не само тренери, ръководители, да се събереме, да седнем на една маса и да ги говорим тези неща. Няма за кога никой не печели от тези неща. Само губиме. И че нас се губят и някаква имитация на дейност е първо. И особено терените ужасни на някои места, а искат да развиват някакъв футбол там. Това не може да стане, според мен, по този начин. Или да намерят стадион в близост до това населено място, където да се играе приличен футбол, за да има нещо от някакъв смисъл цялата работа. Или просто да не играят в Трета лига, да играят в зоналните. Но ние искаме някакви неща да правим, пък не сме готови. Нали? Това е масово българския футбол. Желанието е преварват възможности. И ние искахме да играем в втора лига, но като нямаме възможност, отказахме 2017 година и на наше място отидаха Марица. Явно пък те имаха повече желание, нямаха възможност. Играха на чужди терени и накрая отпаднаха. Взеха си полука и после, когато влязаха, вече са малко по-добре. Еми, така трябва да е. Добре, как виждаш, кое е лекарството, което ще излекува българския футбол, включително и съдийството? И ще го кажа, но е много утопично, много фантастично звучи. Лекарството е следното. Ясни и точни правила и спазващите, който не се спазва крайни мерки. Разбираш? Крайни мерки. Без тия оправдания, ама няма кой да свиди, ама като го изкараме, той е млад, ама кой ще види, кой ще водим, кой ще пустим. Имате там съдийски, такива семинари, не знам си какво, не знам си що, ако трябва парите да не се дигнат, по някакъв начин нещо да гласуваме, не вярвам някой да е против да не се дигнат парите, но пък като сгафи да му се режи главата. Няма това онова. И то особено ако сгафи на неща, на които се виждат тенденция. Има мачове, имат да се снимат с добро качество, това вече като имаме пътка напред. Мисля, че се снимат почти всички мачове. И като се вижда, че се бърка само в една и съща посока, това вече не е случайно. Това не може да не е случайно. Това не е от не може. Тогава край. Главата е да го няма. И поред мен така малко по малко ще се дигнат нещата. Е, да, но кой ще бъде този, който ще реже глави? Има ли такъв? Ами няма такива, не са удобни. И веднага се намира някакъв компромисен вариант и пак тръгваме по стария път на компромисите, тръгваме пак да замазваме, да замитаме и после що няма. Еми няма да има футбол. То както е, първа така е трета, на всяка е едно и също. Като не се спазват правилата, а те не се спазват масово. Винаги има някакви компромиси, ние сме държавата на компромисите, от тия компромиси ние сме все по-зле, все по-назад. И тогава трябва ли да има промяна като ръководство на футболния съюз? Сега не искам да политизирам ръководство, не съм убеден който и да... Това малко, плюс това аз малко съм тук, как да кажа, не искам да коментирам сега, чак толкова да искам оставки или нещо такова. Не искам оставки, искам да си вършат работа. Ако не си вършат работа, да си ходят или там хората, от които зависи да ги гледат тия работа и да ги махат. Тие, които не си вършат работа. Ти искаш функционални промени. Аз смятам, че и преди сегашното ръководство пак беше така. След тяхното ръководство може би ще е пак така. Надали смяната на ръководство ще промени нещата. Но те да се замислят тия къде ръководят нещата, дали си вършат работа както трябва. И ако не, как могат да я вършат по-добре. Ако не, зависи от тях, да натискат повече тия под тях, да ги принуждават да се вършат както трябва. Да ги контролират достатъчно добре. Там също има вина за тия неща. Това не е, че не са виновни, те са това, че не се контролират подчинени. Оптимисти си, че може да се случи нещо? А тук винаги трябва да сме оптимисти, но и да сме реалисти, не да си ги мислим някакви фантастики. Тук и да видим, ще стане ли, ами ще стане, ама 2400, примерно, някакви такива неща. Или пък, ами ще стане, ама еди, който е старият, чакаме да оправи нещата и не знам, ако ние те чакаме някакви фантастики да се случат.
Ние докато не видим промяната вътре в нас, ние докато не се промениме и да си искаме да търсим правата нашите и да спазваме задълженията най-вече, тогава може да има промяна. Когато всеки погледне първо в себе проблема и да го изкорени малко по малко или ако може изведнъж. Защото иначе няма да стане. Тук всякакви слушам, ама то ще го реди матч, то там познае с резултати, ама то оня, трети, пети, ще му дадем да не изпадне, пък до година ще върнем някакви такива чудеси, от 20-30 години ги има тези неща на футбол, пък може и отпредито да ги има. Ма не, аз от тогава съм футбол и ги знам и ги чувам. И затова нямаме. Лека болика, затова слязахме до това ниво. Ние да се класираме, да сме последните урни на всякъде. Но управия няма, няма управия обаче. Има, има управия. Труд на всяко ниво, от всички. Труд и само труд. Тая управият. Ние станахме най-мързливата нация тук, сигурно. Не знам, айде, може и да звучи малко. Не слишко, ама много нещо взе да ни мързи да работим. Като цяло всеки гледа лекото, всеки иска да се занимава с нещо на готово, нещо лекичко, пък за пари. И така. Труд. Това е път. Добре. Който ще се трудиш, има успехи, ако не тук, друга ли, ако не в това, попреще в друго и така нататък. Но труд, това е истина. Добре, нека накрая все пак да спрем малко с черните краски. Края на годината сме, какво пожелаваш на твоите така момчета футболисти? Първо, мисля, че това са някакви черни краски. Мисля се, че това просто е за добро да си го казваме и да опитваме да го променяме, не че само да го говорим. Безспорно е така. Точно така. Не е черно. Има и хубави неща. Ето, например, от как се вкараха млади момчета, според мен някой от тях е драмфът. Ето, Тошко ще го вземе някой отбор от Асеноград някъде, ще ги да играят, пример. И не само, всеки един отбор може да има футболисти, където могат да отидат да играят на по-високо ниво и оттам да дигнат още. И това е признание за всеки един клуб и за всеки един треньор и ръководител в този клуб, че е помогнал за развитието до някаква степен на българския футбол, чрез някои играчи и така нататък. Някой може да стане национал. Двама, трима имаме наши бивши от Нова Загора, които са играли в националния отбор. Това си е успех голям за нас. И за мен, и за ръководство. Защото след време, като се завърнеш назад във времето и си казваш, ми ние му помогнаме на това, че да заиграе на високо ниво, там помогнаме и на национален отбор. Пример, сега дали е достатъчно или не, но ли то винаги се желая и повече и повече. Но това са хубави неща. Така че всеки трябва да опитва да го прави това. Това беше отдавна наложителност и е вкарване на млади хора. Лека по лека и повече трябва да се направим. Обаче идва другия проблем, че не всеки отбор може да ги намери и да си позволи. И оттам ще падне малко нивото, но няма друг начин. Няма друг начин. За новата година мога да пожелая на всички само единствено да са здрави, да се трудят и да се следват целите, защото те мечтите звучи много утопично пак, мечти не, цели да има и да си ги следват. И да са живи и здрави хората да ги постигат. Нали, това им пожелавам. Добре, пожелавам ти аз успех. Благодаря и на вас всичко хубаво и следите ви каране на празно. Също и на тебе.